Здравейте! По вода ще му върви на първото автокино с първа спирка Варна. Ето така комфортно в автомобила си варненци ще могат да се разположат и да сложат началото на едно незабравимо преживяване. Разбира се, нещо още по-интересно, че звукът ще може да се чува на радиото в колата на определена честота. Сега повече подробности и какво ще могат да видят и дали ще има кино днес в този проливен дъжд, ще разбера от организаторите. Добро утро в ефира на БНТ2. Добро утро, разбира се, че ще има кино. Очакваме всички до вечера от 8 часа тук на полигона в почивка. От тук започва киното. Какво ще могат да гледат варненци? Колко коли ще могат да се съберат тук? И голям интерес ли имаше всъщност? Аз знам, че имаше, но да чуем подробностите. Интерес е огромен. Имаше около 400 чакащи. На всички, които са получили имейл, могат да заповядат. Започваме от 8 часа. Има място за около 60 автомобила. Филмът ще бъде Българ, който ще бъде в 2D прожекция. Трябва само да настроят радиото на колите си и да заповядат. Изгасят фаровете. И под дъжда се преживява това нещо. Кажете ми, за първи път е това нещо и започва от Варна. Къде на други места ще може да се гледа? Ще продължи в 24 български града, като продължаваме в Добрич, Силистра, Русе, Търговище и така цяла Северна България, след това Южна. Интересът е много голям, хората са много любопитни към цялото събитие и искат да изживеят емоцията заедно с нас, с цялото организиране, изживяване като прожекция и като настаняване, да, и подготовката като цяло. Като казахте подготовката, какво имате предвид? Подготовка от гледна точка на къде ще се проведе, какво ще се случва. Това е за пръв път. Хората имат романтична представа за автокиното и го поддържат заедно с нас. Любопитно им е и очакват с нетърпение. Казвате романтична представа, наистина така е от филмите. Вашата представа, например, каква е? Ами точно същата. Типично американските романтични филми на нощно време, звезди, коли. Защо не и малко дъжд? Какво защо? Защо не и малко дъжд? Няма проблем, само трябва да има чистачки съответно. И тези, които планираха да дойдат в Кабрио, за съжаление, малко ще ги понавали дъжда. Може би така като нас да си вземат чадъри. Така, колко прожекции казахме, че ще бъдат тази вечер? Тази вечер ще има 3 прожекции от 8, 9:30 и 11 часа, като и на трите прожекции филмът ще бъде Българ. Какво си пожелаваме след начална спирка Варна? Надяваме се да доставим тази емоция до все повече градове и по-малки населени места, за да могат всички да опитат това нещо, което ние сме виждали в чужбина и искаме да го донесем в България. Нека да кажем и колко ще бъде голям екрана, ще има ли пуканки? Екранът ще бъде огромен, 7 на 4 метра. Подготвили сме изненади с пуканки и някакви други подаръци за гостите, но нека да дойдат и да видят. Няма да издаваме сега. Няма. Добре, аз ви благодаря. Ето, разбрахте, тази вечер автокиното е във Варна, първа спирка. Ще има пуканки, другите изненади ще оставим за тук на място. Това е, колеги, към теб, Илия, се връщаме.